Ja. Kad bi čelo narod казали ги ясно, Слеква. Ando vidim sam, a men sam vidim че ми клислам те молисаме Марек Кварталески до чтана Маруги. Те молисаме Марек Кварталески до те благословявам Марек Квартали. Те махнело проклятие, те махнеле бедност. Амин. Те до пи милост, те махнело мерипека и си бут мамуша бут мерен. Емо до чтана Маруги та ти клясем, та те молисава се девлески. Пакясовски молитва Мари, кајтка молиса манголдол, одока шунуваме, ка помогнуваме ги со скудала, шугероваме, те молисаме, вовтата вел, да те помогнуваме ги. Мотиви кајка молисаме Мари, Ка молисаме, одол те благословила Маре Квартали, те махнил кала наркотико рамендар, а на сто Маро Квартали кај бут маруша си бут наркомаја, а Маре челедора погивин од ден на ден. Емо важно кај си одел те благословил секој не кеј да Маро Квартали е модел танолен да покаяние. Амин. Значи, молисаме, одолто благословилто ме, ајде не тумаре власта, ја те старен, молисаме, или ако манге, наки гјалка, джаве на те мари. Давай. Ами ка вас е кредит? Е кредит, е. Али? Ја кредоса ме сабе. Мако гјалча, бе. Аки гјал, точно аки гјал. След това кадека агасот, пестимота ја вели вовда, наика гјал, пестимота си. Така, следваш ритми, а версо шу гјал. Дикена кена. Евин тумарој чува сторо, гјал каринка мари, малава, маки гјал, почисти молитва. Святи Боже, в името на Христос заставаме пред Тебе, Господи. И ние вярваме в Твоята сила, Господи, вечни Спасителю. Заставаме пред Тебе и Те моля, нека нашия народ, Господи, да осъзнае и да разбере, Господи, че вън от Тебе ние нямаме живот. Моля Те, докосни нашия квартал, Господи, доведи ги при себе си на покаяние. Моля Те в името на Твоя възлюбен Син Исус Христос, святи и всемогъщи Създателю. Моля Те този дух на наркомания, Господи, духа на прелюбодейството, духа на мор, Господи, на чародейство, на проклятие, който тегне, да изчезне и да се махне от нашия квартал, Господи, в името на на нашия квартал, Господи, вечни, избави кварталът ни, Господи, помогни на нашия квартал, Дело Създателю, благослови кварталът ни с работа, Боже, в името на Христос, Спасителю на славата. Дявол е дошъл да открадне, Ти си дошъл, за да имаме живот в името на Христос. И дяволе, заповядваме Ти в името на Христос да се махнеш от нашия квартал и нека да дойде Божието благоволение в името на Христос, който е Спасител вечни, Боже. Издигаме Те Тебе в нашия квартал и Те молим за милост, за милост, за милост, Господи, вечни, Боже мой, на славата. В името на Христос благославяме нашия квартал в Твоето свято име, Господи. И всяка тъмна поднебесна сила да изчезне и да се махне от нашия квартал, Господи. И нека в нашия квартал да дойде единство, да дойде разбирателство, да дойде живота Ти вечни. В името на Христос вярваме в Тебе, вярваме в намесата Ти, Господи, в името на Твоя възлюбен Син Исус Христос. Всяко проклятие разчупваме в името на Христос. Всяка тъмна поднебесна сила да изчезне и да се махне в името на Христос. Ние сме Ти благодарни, Господи, за това, че сложи в сърцата ни, Боже, да излизаме и да Те издигаме и да Ти се молим, Боже мой. Аз знам, че Ти си Господ, който, Боже мой, ще дойдеш и ще погледнеш милостиво и ще избавиш народ
бъдат ни вечни. В името на Христос казваме да и амин, Господи. Благословен да си вечни, Спасителю. Отиваме в другия край и там ще се молим и вярвам Бог да бъде с нас. Амин.